В последните години доста често, налично има хора, които да ме питат а, какъв компютър да си взема, или каква видеокарта и какъв процесор да си взема, че да игра дадена игра. Също и хора, които ме питат, е, имам този процесор и тази видеокарта, или компютър ми е еди какъв си, да си купувам ли тази игра, дали ще ми върви добре? Смятам, че няма да е лошо най-накрая да направим видео, в което да спестим тези разговори, защото смятам, че първо не мога да обърна внимание на абсолютно всеки, който ми задава такъв въпрос, какво мислиш за тази видеокарта, какво мислиш за този процесор, ще ми върви ли добре това, ще ми върви ли добре онова. И другото, което е, смятам, че ще бъде готино да си пишем неща различни от това в Инстаграм. Неща, които можете да търсите в Google неща, които сами можете да намерите. И в това видео ще ви покажа как да ги търсите, как да ги намерите, отговорите на тези въпроси и защо да не гледате минималните изисквания и препоръчителните изисквания от производителите. Първо да започнем с въпросите ви. Когато някой ме пита, а, на този процесор и тази видеокарта ще ми върви ли добре тази игра. Значи, добре е много относително. И според мен за някои хора добре може да бъде Full HD, минимални или средни настройки, ако не са чак толкова взискателни. Или хора, които наистина са така доста капризни, искат да играят дадената игра на 4K, абсолютно максимални настройки, с рейтрейсинг и, и каквото и да е било. Това една и съща игра може да бъде, но да са тотално различни хора и те да се нуждаят от тотално различен компютър. Някои геймъри директно влизат в интернет и започват да пишат, например, Call of Duty минимални системни изисквания или пък Call of Duty препоръчителни системни изисквания. Знаеме всички, че има и минимални системни изисквания и препоръчителни такива. Според мен обаче това е много голяма грешка да гледате минималните изисквания, защото те са направени много различно при всеки един от девелоперите. Няма как абсолютно всеки един процесор и всяка една видеокарта комбинирани по много различни начини да бъдат тествани, за да се определят наистина точно минималните системни изисквания и девелоперите си имат различни начини, поради които си определят минималните системни изисквания. Нека да погледнем нещата така. Само 12-то поколение Intel процесори има 29 процесора. И тук броим i9, i7, i5, i3 за PC. Също така, да не забравяме, имаме Pentium и Celeron, които не са много за гейминг, но все пак ги има, все някой може би би искал някаква игра да играе на тях, но и имаме ако не същите подобни версии на тези за лаптоп. Също се отнася за видеокартите на Nvidia, също се отнася за процесорите на AMD и когато погледнем продуктите, които тези брандове са пуснали в последните няколко години, ще видим, че те са адски много на брой. Последните 5 години има толкова много процесори, толкова много видеокарти, че няма как просто някой да седне и абсолютно всичките комбинации от процесор с видеокарта да ги изтества и да каже, ето това със сигурност е минималното, което може да се играе тази игра. Много често се случва да пише едни минимални изисквания, обаче, вие да си изтеглите играта и тя да ви върви доста зле, като цяло, почти да не може да се играе. Или пък имаме минимални изисквания. Вие сте малко под минималните изисквания, теглите си играта и тя даже върви горе-долу, окей според вашите нужди на, на минимални настройки и горе-долу получавате а, адекватен FPS. Това на какво се дължи, нали? Първото казахте, нали? не могат абсолютно всички неща да се тестват. Може би имате комбинация от процесори и видеокарта, които са малко под минималните изисквания, но пък въпреки това подкарват играта така, че вие да играете и да сте доволни от това. Другото, което има обаче е, че девелопър е пуснал едни минимални изисквания, които са а, били тествани при играта да се пусне. След това Играта, както знаете, за съжаление е живеем в свят, в който игрите... Ние в момента си плащаме ни 120-140 лева да сме бета тестери. Игрите излизат с страшно много бъгове и ние трябва първо да ги тестваме, да пишеме фрейти и да се оплакваме. Почват да излизат апдейти и в зависимост от това какви апдейти пускат девелоперите, или ще оптимизират играта и тя ще върви по-добре дори на по-слаби машини. Или пък ще вземат да сложат още повече съдържание, DLC-та, които допълнително трябва да си купуваме и играта ще стане още по-тежка и дори минималните изисквания, които са обявени няма да съответства с това, което е адекватно за играене на играта. Окей, okay, да речем, че при минималните изисквания имаме някакви спецификации, които трябва да покрием, така че играта горе-долу да върви на минимални настройки. Нищо, че не пише на какви настройки, нищо, че не пише на каква резолюция. Това са просто някакви минимални изисквания. Обаче пък препоръчителните изисквания е там вече е тотална манжа с грозде, защото там вече какво означава препоръчителни изисквания? На мен ми се случва да Покривам препоръчителните изисквания, но да не мога да играя играта на максимални настройки на Full HD резолюция. Е, тогава какви са тези препоръчителни изисквания? Случвало се, написали са едни препоръчителни изисквания и аз мога да играя играта абсолютно максната и то на 4K резолюция. Там вече всичко е тотално субективно, там вече наистина е, както казах, манжа с грозде. И за това как ние да изберем а, компонентите, когато искаме да си купуваме компютър, например за CS или пък за Call of Duty, или пък за Fortnite или League of Legends, като не можем да разчитаме на тези минимални препоръчителни изисквания, защото те за всяка една игра са тотално различни и може да се каже, че не са много обективни даже. За мен начина не е да ми пишете на мен или на някой друг налично в Инстаграм и да питате, е, брат, как ще върви, седи какво си, ами да влезнете в интернет и да потърсите сами, хора, които са тествали с подобни на вашите спецификации, които вече имате на вашия компютър искате да разберете дадена игра, ако си я купите как ще върви, или пък нали, компютър, който искате да си купите с подобни спецификации, виждате какъв ви е бюджета, преценявате за този бюджет като процесори- видеокарта какво можете да си позволите и търсите тези процесори видеокарта в интернет. Нека първо да ви дам обаче един съвет на компютъра, който вие имате, как да видите вашите спецификации, защото много хора не го знаят това и това е много основно. Натискате старт бутона и пишете DXDAC в Windows търсачката. След като го отворим това, на систем таба ще можем да видим какъв процесор имаме и с колко RAM разполагаме. А на дисплей тава се вижда каква е видеокартата ни. Сега вече с тази информация, дори само да напишем името на процесора и името на видеокартата без нищо друго в търсачката в YouTube, ще ни излежнат страшно много видео, в които хората тестват игри с точно тези спецификации, с точно този процесор и точно този, тази видеокарта. Много различни тестове на игри, има а, доста такива канали в YouTube и даже мога да ви посъветвам да се абонирате за тях, защото тези пичове вършат мръсната работа, но пък е много полезна тази работа за абсолютно всички. Когато някой се нужда от препоръка, аз точно по този начин проверявам, защото нямам абсолютно всички процесори и видеокарти под ръка, че да ги тествам специално за вас, да дръпна играта и да ви кажа, нали, о, тази игра нали? вече върви добре с найди еди какви си настройки, еди какъв си FPS, вече някой е свършил тази работа в интернет. Ето, например, аз на компютъра в работа имам Ryzen 7 5800X и RTX 3060. И когато ги потърся в YouTube, буквално само тези две неща пиша, Излизат ми много клипчета, много различни игри, тествани от много различни хора, на всякакви настройки. И веднага мога да потърса играта, която на мен ми е нужна, която аз главно бих играл и да видя дали с този Ryzen и тази RTX 360 ще бъда доволен. Можете да се усетите, че когато искате конкретна игра да видите как върви на този процесор и видеокарта, можете да напишете процесора и видеокартата и след това името на играта, която искате да играете. И най-вероятно някой ще направи тест вече с точно тези спецификации. Също така мога да ви Съветвам да четете и коментарите, защото има много други хора като вас, които търсят точно същите неща, с точно същата идея. Може би вече са си закупили процесора и видеокартата, искат да видят и на другите хора как им върват игрите. И също ще дадат някакъв фидбек, също ще напишат някакви резултати отдолу в коментарите, които пак могат да ви ориентират и да си прецените. Нещо много важно, което също трябва да знаем. Да, процесора и видеокартата са важни, обаче рампамета също е много важна. Охлаждането на конфигурацията също е много важно, защото вие можете да си вземете добър процесор и видеокарта, обаче сте ги сложили в система, която не е добре охладена и естествено да извадите много по-лоши резултати, отколкото тези, които сте гледали в интернет. Но това нещо според мен е за тотално отделно видео. Нека си представим, че вие ще си вземете машина, която е добре охладена. Сега идва е момента, в който ще ви дам един доста добър пример, затова и тук през цялото време стои един лаптоп при мен. Този лаптоп ще го ревюираме в канала на Laptop отидете и се абонирайте. Това бюджетен лаптоп Acer Aspire 7, който дори не е от техните геймърски серии на Acer, но пък има доста добри спецификации за цената си от 1399 лева. Ето тук, ще оставим линк долу в описанието за него, ако искате да си го вземете. реших да направя тестове на този лаптоп, за да видя нали, колко гейминг можем да получим от такъв бюджетен лаптоп на такава цена. Спецификациите на него са му Ryzen 5 5500U, имаме също така и GTX 1650 и 8 гигабайта RAM. Според мен е ни които за базов гейминг няма да са зле, стига да имаме добро охлаждане и да не а, ни изгорят пръстите докато играем на лаптопа. И реших да направя някои тестове точно на тази конфигурация. Ryzen 500, 1650 и 8 GB RAM на Call of Duty Warzone. За съжаление обаче, както и да въртя настройките, не ми се получаваха нещата. Исках все пак да играем на Full HD резолюция, на най-минималните настройки. Пробвах с а, всякакви различни upscaling технологии. Поне в Call of Duty имаме много различни неща. Тук сме с GTX с видеокарта, не сме с RTX, така че не можем да използваме DLSS. Имаме FSR на AMD и Fidelity FX, към които трябва да се обърнем, че да получим допълнително FPS, въпреки нали, ниските настройки. И дори а, с а, FSR на перформанс, играта първо, че изглеждаше отвратително и второ, не вървеше добре. Наистина, бяхме по 60 кадъра в секунда, а според мен, когато сме по 60 кадъра в секунда, играта не е много приятна за играене, особено когато изглежда много зле, просто това не е приятно. Но Влезнах в интернет точно да потърся такива тестове с а, подобни спецификации, намерих точно същите и видях, че там хората вадят повече FPS. И си казах, чакай малко, дали аз не пара нещо грешно, дали а, някъде не вдигаме много температури и проверих видеокартата, тя на 50 и нещо градуса даже не се натоварва чак толкова. 50 и нещо градуса е супер за видеокарта. Аз тествах сега един ROG лаптоп, който е доста скъп за 5 бона, там когато играем в Warzone, видеокарта стига до 82-83 градуса. Тук 50 нещо градуса, видеокартата е в супер безопасни температури, проверих обаче каква RAM памет използват в тези тестове и там видях че хората тестват с 16 GB RAM памет. Дали тези 16 GB RAM памет обаче ще направят някаква разлика, нека първо да видим минималните и препоръчителните спецификации които Activision са оставили в техния сайт за Call of Duty Warzone 2.0. Windows 10, ок, okay, имаме го. i3 6100 или Ryzen 3200, тук имаме, uh, Ryzen 5 5500 New, би трябвало да сме, ок. Okay. RAM памет 8 гигабайта, това е при минималните изисквания. Окей, okay, покриваме го. Като видеокарта GTX 960 или RX 470 ка на AMD, може да се каже, че 1650, което имаме в този лаптоп, е нещо от този сорт, като производителност не се различава чак толкова тези видеокарти. Но въпреки, че ние покривахме минималните изисквания, вие видяхте, че играта не вървеше въобще добре. Да видим сега и препоръчителните изисквания. i5 са 6600K или Ryzen 5400. Тук сравнявайки Ryzen 5400 с Uh, Ryzen 5 5500 Neo, първо, че един е за десктоп, другия за лаптоп, не можем точно да ги сравним един с друг, но да, да речем, че отново uh, покриваме процесора като изисквания, а RAM памет 12 гигабайта при препоръчителните изисквания. Аз не го направих този тест. Директно реших да сложа 16, но сега малко ще поговорим за резултата. При картите, ако D60-ката и RX 580-ката са една идея по-мощни от 1650-ката не са чак пък толкова по-мощни. Оказва се, че този лаптоп, който е за около 1400 лева е някъде около препоръчителните изисквания за толкова тежка игра. И вие виждате, че ние едван подкарваме играта и прочетахме препоръчителните изисквания. Така, сега обаче сложихме 16 гигабайта RAM и реших да направя тестове и играта вече беше доста по-стабилна и имахме повече FPS. И ето тук сега ще ви покажа геймплей и даже ще ви покажа и настройките на които играх Warzone и ще видите как всъщност играта върви с около 60-60 нещо FPS и вече е приемлив гейминга и то за толкова тежко заглавие. Другият въпрос е вече дали такъв лаптоп аз ще ви препоръчам да си вземе точно за тази игра. По-скоро не, аз не бих играл на най-най-минималните настройки на играта, която най-много харес но пък такъв лаптоп за по-леки игри виждаме, че може да се справи след като Warzone с този апгрейд от 16 гигабайта RAM го подкарва на 60 и нещо кадъра в секунда. Даже реших да пусна и бенчмарк в синглплеера в реално Modern Warfare 2 бенчмарка. И виждате, че там даже играта върви малко по-добре, защото Battle Royale имаме много голяма карта, много хора на картата, много неща се случват. Всъщност синглплеера и мултиплеера на Modern Warfare 2 вървят по-добре от Warzone 2. Но какво ще да се случи, ако аз просто бях гледал препоръчителните или минималните изисквания и си бях взел този лаптоп да игра Call of Duty. Щях да си кажа, о, той покрива препоръчителните изисквания. Това означава, че няма да е задължително да играе играта на минимум, но явно се оказва, че с тези препоръчителни изисквания, които Activision са написали, най-вероятно ще трябва да играете играта на минимални настройки. Купувам си аз един лаптоп за 1400 лева и се оказва, че аз трябва да игра на най-минималните най настройки с Fidelity FX. Между другото, Fidelity FX, когато няма Нямате RTX видеокарта, е много добър. Много ми харесва FSR на AMD от настройките. Разваля качеството, но Fidelity FX точно обратното прави. Въпреки, че сте на ниски настройки, той не ви буства толкова много FPS, но се опитва да направи качеството да изглежда по-кристално. И то наистина изглежда доста добре. Поне на този 15-инчов дисплей аз бях доста доволен. Наистина на тези настройки играта изглеждаше приемливо. То това е заключението от видеото. Когато решите да си купувате компютър и искате да го купите, защото ще играете дадена игра, Потърсете в интернет тестове с различни спецификации, вижте какво работи за вас и преценете сега първо дали имате достатъчно пари да си го позволите това, ако искате да играете играта на максимум или пък ако нямате достатъчно пари, проверете нещо по-низко като спецификации. Вижте дали играта реално на високи настройки не изглежда толкова добре, колкото и на ултра настройки, защото много често игрите, когато ги играете на 4K ултра, не изглеждат чак пък толкова по-добре от да речем QHD високи настройки. Разликата в перформанса е доста голяма и може да се отрази доста на джоба ви това. Надявам се все пак това видео да ви е било полезно с нещо. Ако до сега не сте знаели как да търсите неща в интернет, еми, тук що ви научих поне две неща да търсите в интернет, процесора ви и видеокартата ви и да видите с тях дали дадена игра ще върви добре или пък нали, с процесори и видеокарта, които хипотетично бихте искали да си купите. Шегата на страна, знам, че има доста хора, които въобще не се интересуват от такива неща. Има страшно много хора, които просто искат да цъкат дадена игра. Има хора, които просто искат да седнат в свободното си време, да си пуснат FIFA или Fortnite или каквото и да е било и въобще да не се натоварват с някакви спецификации, RAM памети, процесори, видеокарти, много информация и точно заради това ние правим такива видеа, за да може дори хората, които още не са запознати, да могат да влезат в компютъра си, да проверят какъв процесор и видеокарта имат или пък да влезат на нашия сайт, да видят примерно дарен компютър за 2000 лева, да потърсят тези спецификации, процесори и видеокарта от комп да 2000 в интернет, да видят как върват игрите на нещо подобно. Естествено, казвам, ще има разлики, всяка конфигурация е различна от друга, независимо дали е са същите спецификации, охлаждането много играе роля, рампамета много играе роля, захранването също е важно. Нали, една конфигурация не е само процесор и видеокарта, но тези неща са ориентировачни и смятам, че ще са много полезни чисто като базова информация да имате. Затова и видеото съм го направил и за начинаещи, които ще не се интересуват от спецификации, но въпреки и това искат да направят някакъв адекватен избор, а не просто да си купуват лаптоп или компютър без да знаят какво точно си купуват. Но и също за хора, които са запознати, но пък може би ги мързи или не знаят как да потърсят в интернет това, което им трябва. Надявам се все пак да съм ви бил полезен, да сме намалили тези писаници в Инстаграм, в които ме питате видеокарта и процесор, струва ли си, да си го взимам ли и така нататък и по-скоро ако ще ми пишете някакви неща, лично си пишем някакви готини работи. Ако видеото ви е харесало, напишете коментар отдолу, цъкнете един палец, абонирайте се за канала, последвайте ни навсякъде в социалните мрежи и ще оставим линк до в описанието в този лаптоп, където скоро ще му направим ревю и всъщност ще поговорим дали той става за гейминг. В това видео не съм казал става ли не става ли за гейминг, само съм направил някакви тестове. Така че влезте в лаптоп там скоро ще имаме ревю на Acer Aspire седмицата. А до тогава, чао и до следващия път.